Димитров, чиста победа и мнението ни за матча? Ами вижте, матча беше доста така двостър, агресивен матч. Не мога да кажа, че качеството беше на особено високо ниво. Като цяло нашия отбор по-добро първо по време и понятно по-слабо. Знаете, че ние така си провалихме тотално положителния период и сега кондицията правиме с мачовете. Но смятам, че така, на фона на характера, на мъжеството, което показаха днешните футболисти, смятам, че заслужавахме победата, колкото и трудно да беше. Господин Димитров, казвате трудна победа и през второто по време физически видяхте отново отпадане на отбора, но пък не направихте смени. Имахте такава възможност. На какво се дължи това? Смените не ги направих по една проста причина, че трябваше да сваля ръста на нашия отбор. ЦСКА разчиташе изключително много на стандартните корнери и фалове страни и преди това е единствена причина не направих смените, иначе имаше хора, които наистина трябваше да бъдат освежени. Доволен ли сте, че отборът показа дух, желание? Видяхме в края как футболистите се събраха и се поздравиха след победата. След този период труден, който неизменно Берой не съмираше. Всеки един отбор минава през труден период и няма отбори, които да играят на изключително високо ниво постоянно, така че и нашия отбор не е изключение в това отношение. Аз мога да загадна и другата тема, че ако съдисто беше такова, каквото беше днес в мачовете, които бях визирал, ние щяхме да имаме много повече точка, отколкото сега в момента имаме. Но това е вече друга тема. Ще подейства ли тази победа положително на Берое? Очаквате ли и ще се възползвате от времето, което сега заради хаоса работите чисто в това, което твърдите, че липсва на отбора физически? Да, това се радвам, че имам и време да работим в кондиционно отношение. Смятам, че отбора ще бъде с друго лице, така поне мисля, през мачовете, които ни предстоят в кондиционно отношение. И мисля, че имаме доста работа в това отношение. А положително ще поднесе ли тази победа? Всяка една победа води до положителна емоция и положително така настроение. Смятам, че това ще бъде така огромен плюс за нас. Планирате ли контроли в времето, което няма мачове? Предполагам, че имате такива. Да, ще направим две контролни срещи. Така, едната е с Хебър Пазарджик, другата най-вероятно с Ботев Пловдив.